сега сме тръгнали на къде, Фифи? А до сега бяхме в хижа Слави. Вижте какво е зелено и хубаво. Сега, по пътя за хижа Оглита, сме стигнали до гледката към Радомир. И е много яко, вижда се навсякъде рапица, подухва хубав ветрец. Супер яко. Фифи, нещо искаш да кажеш на предното клипче? Тъй като сме толкова много хора желаещи, може да си направим и чак селфи. Штрак. Ето и изглед от Перник. Витоша. Там далечината е Рила, а и тук зад тези храсти е и Радомир. Отидоха белите маратонки. Не, gavi ме настъпи. Чувате ли ни на вятъра? Там е Рила! Там е Черни връх. Който ме дойде, много изгуби. Ленка, един специален посъд за теб. И сега сме на връх Ветрушка. Добре, че се спънахме в камъните, за да го видим, ако изобщо се чува нещо. Габчо търси път към хижата. Има ли път надолу?